Как Сибон. Это себя к медвенас листу ловит, видишь, сидим. Или ку ногу завалишь, ходим с крем палатка-то. А скоро в кулак. Не, что в палатка-то не, а ничто, хотя мол, горы такого. Гаден обук прави разък за бой. Трети плажен ден. Да бе, добре, че си ходим. Жалко, че си ходим. Ми някой трябва да работят в неделя. Кой са ти? Те говорят, че си неделя не работят. Отива е така. Погледни го тук към нас и го. Май ще тичим в палатката. Прилича на някакво страшно лице. И аз той си мислих. Winter is coming. White Walkers. Даже са две или три лица. Тани, опа, на нещ, Тани. Опа, на нещ, Тани. Топай ябълки, топай ябълко. Топай ябълпишо. Топай ябълпишо. Ти ще го завърти така. Ага, захара ги на ме. Ну...